Ако кажете на възрастните, видях една прекрасна къща, изградена от розови тухли, с акси и здравец по прозорците и с гълби по покрива. Те не успяват да си я представят. Трябва да кажете, видях къща, която струва 100 000 франка. Тогава те възкликват, каква красота! Така, ако им кажете доказателството, че малкият принц е съществувал, е в това, че беше очарователен, че се смееше и че искаше една овца. А когато някой иска овца, това е доказателство, че съществува. Те само свиват рамене и гледат на вас като на дете. Но ако им кажете, планетата, от която бе дошъл астероид, бе 612, то тето такси ще ви повярват и ще престанат да задават въпроси. Такива са възрастните. Не бива човек да им се сърди. Децата трябва да бъдат много снисходителни с възрастните. Но несъмнено ние, които разбираме живота, никак не се вълнуваме от цифрите. Бих предпочел да започна този свой разказ, така както започват вълшебните приказки. Бих искал да кажа, имало едно време, един малък принц, който живеел на малка, почти колкото самият него планета, и който имал нужда от приятел. Are you watching your back, or are you moving forward? Are you lost in a dream? This is our little corner of the universe. We will find a way home. We will find a way home. It goes straight to the heart.